Здравейте! Днес ще ви покажа на язовир Караново как ловя една рибка, но тук се, за съжаление, се ловят много малки рибки. Давай! Дигай нагоре, дигай. Дигай, върчи. А, така. Браво. За съжаление няма рибка, но всичко има две хванати рибки вече. Абонирайте се за новия водоем и много поздрави!